Здравейте, сръчковци! Здравейте и добре дошли в ателие Малките майстори. Продължаваме да измисляме красоти за нашата стая. Днес предлагам едно пано, което представлява колаж от платове. Можете да помолите да ви дадат някакви парчета, плат ярки за предпочитане, да си измислите някаква картинка. Най-добре е предварително да си я нарисувате на картончето, на което ще работите, след което да започнете да залепвате отгоре парчетата плат. Ето няколко опита, които направих, докато се упражнявах за нашата среща. Омагьосената гора, в която живее магьосникът... Кой? Охлюв? Познахте? Да, точно така. Това е Охлюв. И двете птички. Гледах дълго и реших да направим птичките. Даже започнах. Но ще започнем от начало, за да ви покажа как става. Тук направих също един опит. Плах, разбира се. Остана да сложим опашка. И може, разбира се, да измислим и разни други неща. Примерно слънце на заден план, някое дърво, към което се е устремило пилето, защото там има червечета и така нататък. Но, какво ни е нужно? Разбира се, щом ще е колаж от платове. Това, върху което ще редим платовете. Картон. Избирам ето тази по-тъмничка страна на картона, защото ми се струва, че така ще стои по-добре на стената. След това ще имаме нужда от лепило. Ето го. Ножица, разбира се. И тук имам намотан малко тел, с който можем да се опитаме да направим по-интересни крака на птичето. Ето като този. Направил съм го от телчица, след което го сложих на мястото му и пилето тръгна. Най-напред грубинко да го нарисуваме. Нещо такова. Налагаме го върху картинката и мене, ако питате, режем на око. Време е за главата. Триъгълник за човка. Ще му трябва бяло кръгче за око. Ето тук имаме няколко парчетийки, които биха могли да изиграят ролята на опашка. Но, как ги направихме? Аз лично взимам няколко лентички. Слагам ги една върху друга. Това изобретение е измислено от Мързел, за да не режем няколко пъти. Но ножицата ви трябва да е стабилен инструмент. Пръстите ви не бива да са отцапани с лепило, защото разместват перата. Така. Сега ще падне лепене. Перчема стана малко като корона, но току-що по пилешкия TikTok казаха, че нашето пиле е спечелило надбягванията на годината, така че ще трябва да му направим хубави крака. Ще използвам, както вече ви казах, тази тел. Как ще направя краката? Първо ще се опитам
да направя чрез сгъване няколко пръста. Тази част я оставям, за да вкарам в дупката и чрез нея да закрепя кръчето от обратната страна на картона. Всяко пръстче оформям чрез двойно сгъване. Веднъж насам и веднъж обратно. Мисля, че за едно хубаво тичане 3 пръста са достатъчни. И сега това, което се получи тук от едно сгъване и от началото на нашата телчица, ще влезе в дупката, където ще бъде кръчето. И отзад застопоряваме като кабърче за подвързия. След което решаваме къде отива кръчето. Отзад по същия начин изкривяваме. Разбира се, ако нямате такава тълчица, тя стои много ефектно, когато се гледа отблизо, просто нарисувайте крака. Какво стана? О, криле! Разбира се, трябва да му направим крило. Може би от ефирно, но много ефектно парче плат. Нека е някаква по-простичка форма, защото ще бъде много трудно изрязването. Да, мисля, че добре му се получи. Остава да го залепим. Проблема при ефирните платове е, че лепилото минава през тях и много трудно залепва. Но ако се постараете да намажете още веднъж, ето тук като че ли се получи. Решавам да направя слънцето по по-лесен начин спрямо изрязването. Нашето пиле като че ли е готово. И друг път в нашите ателиета съм казвал, че ако искаме то да изпъква повече в картинката, е хубаво да го очертаем с тъмен маркер. И така. Мисля, че и днешното ни произведение заслужава рамката си. Стаята ни ще бъде доста по-красива с едно такова произведение на изкуството. Бъдете здрави!